Добре. Юрий, играем картината от начало. Хайде. Хайде. Колеги, трябва да се помолим. Аз ще се... Господи, безкрайно сме ти благодарни, че си ни дал този голям талант, но моля те да ни дадеш и сили да издържим на цялото това напрежение, това пътуване, умората, която имаме. Моля те, направи така, днес да направим едно невероятно представление, да, въпреки че сме изморени, да танцуваме по най-добрия възможен начин, да нямаме контузии, да бъде всичко направено с настроение, с стил. И нека хората в Монтана, които толкова много ни харесват и са харесвали до сегашните спектакли, да харесат и този спектакъл сега. Не по-малко от дори. И да кажат, ансамбъл българи наистина са световна величина. Винаги има с какво да ни изненадат и винаги могат да надградят това, което са направили предния път. Моля те, благослови всички изпълнители, като се почне от Албена и като се стигне до Калоянчо, техническия екип. Благослови всеки един, който взема участие в този спектакъл, да се изиграе солото и ролята по най-добрия начин, за да може хем ние да защитим достойно марката България, хем всеки един отделно да се чувства удовлетворен от това, което е направил. Благослови нашия личен живот, нашите идеи, нашите въжделения, нашите мечти, нашите цели, нашите семейства, родители, деца и всичко, което правим. И те молим за това в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Тематичен исторически спектакъл. Вчера правим спектакъл в Шумен, който е съвсем различен, играем го един път, нали. Това време едните са в Албена. Днеска сега пътуваме целия ден и играем съвсем друг спектакъл. Това мога да го направи само ансамбъл България. Аз не знам някой въпрос. Категоричен съм, че в света не мога да го направи някой това. Абсолютно, 100%. Вие сте единствените, които го правите. Дали, аз съм в това число. Искам просто да го направим хубаво. Да не, защото изморени сте, по принцип изморени артист си играе най-добре. Нали? Ама утре трябва да го изиграем пак и утре още един. Така че напънете силите, съберете се колкото можете да направим едно хубаво представление. Тишина, концентрация, подкрепа за Цеци, за да може да направи брутално шоу, соло. Ще прави шоу. И шоу е. Така че това не е Цеци. Това ли е Цеци? Биг шоу. Ще го направим. Само в Монтана правиме такова чудо. Два спектакъла един след друг. Хората ни харесват. Щом ни харесват, заслужават и ние направим нещо. Окей? Как сте, момчета? Екс. Легарите ли са много? Не. Сигурен ли си? Много добре ти стои това с конференцието. Харесваш ми? Да. Снимахте отзад. Конференция бях и конференция станах. Значи, всеки път си викам, няма какво повече да се случи. И всеки път се получава нещо ново и нещо интересно. Но все пак ти с твоите дарби и таланти, така че не Като може да не се бъдат използвани. Невероятен. Много Аз си сега ви красив. оставам. Благодаря Освен и да ти си много красива. Съжалявам, че хората не могат да те видят. После ще те снимам и тебе. Никога няма да се случи Айде. това. Бай, успех! Успех на всички.
се чувстваш? Много ми е хубаво. Ние не слушаме Той в този момент Това е само живота на в този артиста. момент да изслушат за Ние сме 15 щастливи секунди хора. За За културата го правим. За България. Звучи иронично, обаче. Трябва да го стриеш. Звучи иронично. Нали? Аз тя казвам към Искалян Сергеев. 7 години съм, играя в ансамбъл Българен и в София ми беше първото участие в зала 1 на НДК. И много ми харесва и започвам вече да се вълнувам, че вече съм с Българен. Обикалям е, ходим в хотели, където е много яко. Хей, добър вечер. Добре. Как сте, моля? Благодаря, добре. Господин директор, Готвим се за концерта. как си? Броени минути. Добре. Малко уморен от пътя, но Да. ще стегнем и излизаме. Вчера бяхме къде? Шумен. Доволен ли си от вчера? Да, става много хубаво с колегите от шуменските ансамбли, много деца, много артисти. Този костюм е дело на Ани Заповядайте. Владимирова. Това е Окей. костюма на Караджата. Много е хубав. Ти си в ролята на Караджата. Харесва ти този образ? Да. И много ти отива. Добре. Еми, успех. Приятно гледане. Мерси. Хайде, чао. На сватбата Караджата е яхнал кон, обикалял из тучанските улици с развят байрак, на който пишело "Наоружа, мили брати", че и бунтовни песни пеел. Опитите на заптиите да го хванат били безуспешни. Неговия зет Никола Станев в стремежа си да му помогне бил убит. Търна арестувана. Сватбата се разтуря. Трагедията е голяма. И за света за кого са? Не за всички. Ще ги дадем на Ивайло, защото тя е от Монтана. Ако не сте го забравили. Скъпи братя и сестри българи, за нас е изключителна чест да дойдем отново в един град, който много ни обичат, много ни харесват. Така усещаме и да изиграем последният спектакъл от трилогията "Това е България", "Осмото чудо" и "Непознатите българи". Осмото чудо още не сме го играли тук,
но се надявам, че скоро време ще го направим. Малко са градовете в България, където много рядко се случва това в 2 поредни дни да изиграем един и същи спектакъл, защото публиката го иска, защото залата е малка, за да събере всички хора. Ето това се случва, може би само единствено в Монтана. Искам специално да благодаря на всички тези прекрасни изпълнители, които и днес се раздаваха за пореден път. Вие виждате 2 часа и половина спектакъл в около зверско темпо. Като се има предвид, че са го играли това нещо вчера също тук. Като се има предвид, че онзи ден пък бяхме в Шумен и играхме съвсем различен спектакъл. А преди това бяхме в Перушица, там играхме съвсем различен спектакъл. С такива огромни преходи, Перушица, Шумен, Монтана. Тия малките, много яко вижте го, той е на 6 годинки. Идва от Шумен. Андрейче, той порасна вече, той е в Сливен. Много добре се справи и с българските, и с турските танци. И те са млади хора, те са на по 20 години. Сега вика на младите, за нищо не става или не знам, за нищо ли не става? Това са младите хора, които се докоснат до българския фолклор, до българската традиция, до българската култура. Това е най-богатия фолклор, създаден на тази планета. Докоснеш ли се до него, правиш като такива за мен велики дела. Ама не нещо я лигава. Малко е... Вярвам нашия вник. Мане да помочуша. Без продуктово позициониране. Не. Тя може. А не, тя не може. За горка, бе! За горка! Това е за горка. А това ще го кътнеш, нали? Не. Айде сега. После така да жерам на червите. Почти като за горка. Я ще кажа почти като за горка. Любима ли ти е тази песен, Ванка, наистина? Не, защото те ме пита... Много е дълъг. Смешката е така, вътрешна. Пита ме Никито за сръбска песен, коя обичам. Да. Дали харесвам, имам ли любима. Тази ли беше? Да. Yeah. От моето детство песен. Сигурен ли си, че знаеш какво се пее в нея? Мисля, че на 7-80% знам. Нека да има любов. Обичам ви, колеги. И ние теб. Някога повече, някога по-малко, но винаги ви обичам. И винаги от сърце. И винаги от сърцето. Никога Защото мислиш за нас. Така, това записали го? Никога не би... Никога. Не съм казал никога не бих. Казах, че никога не съм ви... Това ще го изрежеме. Дай да те чуваме. Как си, колега? Колега. Много Ники, добре. здрасти. Здравей. Много сме добре. Посоката е супер. Изпихме си приспивателните и пускаме си... Изпихме си и другите капчета. Точно така. И всичко е наред. Всичко е наред. Виж, колегите са... Слагаме си слушалките и спиваме, защото 3 дена не става. Трябва малко само. Не става само... Они се почнаха, ето. Пак почнаха с автономите. Еми, лека нощ с тия музики. Да, аз ви казвам лека нощ. А другите си бяха работа. След малко ще стане. Не. Малко ще ги преспиме всички. Здрасти, Никол. Какво ще кажеш? Как се кракат? Сгорим. Колеги, как си? Екс! Настроението е на 6. Специален поздрав за всички зрители на телевизия BG+. Това не го качваме. Те не са такива по принцип. Той цец като кара 2 бири и почва вече да обръща ритъм. От Загорка. Да. Загорка, бири ли си? Загорка, да. Къде си бе, дядо? Дали ми разпаваш уче море.
Ето го и Дидо отзад. Дидо е много сърдит. Дидо е много сърдит и бесен. Бил съм стоял така, бил съм вика, слушай така и гледаш, вика много е недоволен от това. Ето го там отдаде, той не се вижда. Той е много сърдит и не го закачваме него в момента. Да. Как си скъпа? Това е жената на Цеци, тя не просто ще навърна от толкова. Тя може ли да се представи? Ари, поискаме си жената да представя. Това е жената на Цеци. Тя му е, те са гаджета, те са обичат. Но тя е нервна в момента. Не мога да ви кажа защо, но